И стигаме до ето този клип, който, забележете от кога клипа. Той е от 26 декември. Това е преди 5 месеца и половина. Преди 5 месеца и половина е този клип. Много е важен. Слушайте го внимателно. Елка Георгиева написа: днес мисля да налия няколко лева в Тера Луна, някой да ме разобеди. Веднага идвам да те разобедя. Отваряме TradingView. И търсим Луна. Ето е Луната. Веднага те разобеждавам с следните думи. Тресете ФОМО-то. Тресете ФОМО-то. Защото виждаш редица зелени кендали. А не знаеш какво става след редица зелени кендали. Нали? Ей, тук сме имали редица зелени кендали. И после какво следва? Виждаш какво следва, нали? В момента имаме редица зелени кендали. Почва да тресе ФОМО-то. В момента аз имам Луна. Нали? Закупува се. Но ние закупувам след колкото са това вече? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 зелени кендали. Нали? А мисля, че има корекция. Може да е утре, може да е след седмица, не знам. Може да продължи малко по-нагоре и след това корекция само да бъде от тук където сме и след това продължи нагоре. Може бе, а може и това да е върха, може от тук да тръгне право надолу. Така че това, което искам да кажа е, като виждате много наброй зелени кендали, не позволявайте да ви тресе ФОМО-то. Не позволявайте. Това, което правите е Dollar Cost Average в проект, който сте си харесали. Ама който сте поручили сега, използвай времето, отдели време да се образоваш точно какво е Тера, техния USD какво прави, така нататък. Образовай се и ако наистина харесваш проекта, не дей да наливаш всичко днеска, всичко утре, раздели ги парите и следващите 30 дни ги наливай. Всяка седмица по една четвърт, Аз лично това направих последните няколко месеца, закупувах Тера и съответно нали, в момента съм на печалба на моята Тера. И прямо, може и тук да съм купил, не знам, не знам, трябва да отворя Кракен да вие къде съм купил, но това, което искам да кажа е, не позволявайте, как видите големите зелени кендали, явим са, за последните 10 дена, нали, Терата е направила, отвила се цената близо, нали, и звучи много добре, ще се да се отвиш парите следващите 10 дена, но това просто е погрешен начин, просто това е тресене на FOMO, Fear of Missing Out, губя пари, нали, така че не. Приятелски съвет към всички, зелените кендали да ни ви карат да ви сърбят ръчичките. Червените кендали трябва да ви карат да сърбят ръчичките. Много важно това, което казах. Не зелените кендали, червените кендали трябва да карат да сърбят ръцете и купувашките. Я само искам да отворя Кракен. И сега тук почвам да търся на какви цени точно съм купувал, сега ще превъртя. Чакай, че отдане съм цъкал обаден, не съм не мога разбера, защо не мога си на 7 ноември, на 8 ноември, на 10 ноември и гледам дай... Тогава съм купувал на 7, 8, 9, на 10 ноември 2021 година. Са били limit buy order, което означава, че чакал съм цената да падне. И са били limit order, значи... което означава... Да, сега ще го обясня, няма че е някакво. Окей, връщам се. 7, какво беше то? 7, 8, 10 ноември съм последните покупки. 7, 8, 10 ноември. Значи ето тук. В ATIA дати, значи на $50, вече съм 2x. Добре, това съм последните покупки на Тера. Учуден съм, че толкова бързо са свършили таковато. И мислям беше следното. Това, което аз правя е следното. Примерно, днеска сега искам да налия, примерно, 1000 лева в Тера. Това, което бих направил е с 100 лева, веднага купувам. Просто купувам 100 лева Тера, right now, веднага. И ако търгнем се кача нагоре цената, евала, идеално. И следващия момент, слагам ей тука ордер, слагам ей тука ордер, 9 ордера е така надолу, нали? Слагам ги е така надолу. И ако цената продължи нагоре, с първата покупка, тя ясти нагоре, аз печеля пари. И след 3 дена, купувам тука. След още 3 дена купувам тук. И когато сме тука, вече ще такова се напечава. Обаче това нещо, ако тръгне надолу и след това нагоре, ще ми удари тия ордери и ще ми усредни цената ето тука. И съм много по-малко на загуба от временна загуба, отколкото всичко бях налял тук, нали? И аз съответно, когато съм бил ето тук, аз съм правил, нали, купил съм тук малко и съм сложил ордери надолу. Съответно, тук ми е попълнил, ето тук на 10, да, и за това ми е купил такота, защото е паднал до $44.52 и ми е запълнил, нали, тук ордерите, които са били по-надолу. И съответно, за жалост, не съм паднал чак до 38, може да купя местно на 44 на 38, ако такова, нали? Да, изкупил съм този тип, за тук вече не съм обръщал внимание, защото аз съм пред, които съм ги отделил за Луна, вече са били влязли, аз имам други по-стари покупки, съответно с тия поръчки, аз само си вдигам средната цена, не да се свалям. И сега в момента общо, нали, пак казвам това нещо, всеки трябва да си има някакви цели. С аутовете особено трябва да имаш цели. Само забележете, едни и същи неща говоря. Днеска предаването започнахме с 5-те мои приятелски съвета за всеки инвеститор. Първо инвестира в себе си, за да стигне дохода, после инвестира само в нещо, което разбира как работи, какъв проблем решава и така нататък. След което инвестира с не повече пари, отколкото може да сподели загуби, след което инвестира не с пари на заем, основно в криптовалути, само в ипотека. И последното беше инвестираш с таргети, кога ще продадеш. И това говоря преди 6 месеца, абсолютно също, 5 месеца там няче. Колко очакваш да стигне в сатоща и колко очакваш да стигне в долари? Примерно, за Луната казваш до края на булмаркета очаквам да стигне $1000, нали? Ей тук, очаквам да стигне $1000. Добре, значи тук ти е максимума, който очакваш. Значи почваш да продаваш, примерно кога стане $300, така. На 300 продаваш малко, на 400 продаваш малко, на 500 продаваш малко, на 600, 700, 800, 1000 долара продаваш, нали? И тук вече продаваш последното количество, нали?
Идеята след това е едно нещо. Но другото нещо, което трябва да кажеш е, окей, а биткоин колко очаквам да достигне до края на bull market? Абсолютно прием, кажеш 200 000. Добре, значи биткоин има да прави 4x нагоре, луната има да прави 10x нагоре. Идеята е, че трябва да си сметнеш, нали, в сатошита. За да видим, пиша тук луна BTC и гледаме луна къмто биткоин, как изглеждат нещата. И значи, щом трябва да направи 10x нагоре, а биткоин 4x нагоре, значи в биткоин трябва да направи още 2,5x, нали? 4x ще прави биткоин, 10x ще прави луната, значи 2,5x е в сатошта. В момента сме на колкото е там това, 20 000 сатошта или колкото е това, значи 20 000 по 2,5 е 50 000. Значи казваш, че това нещо ето тук стигнали, 50 000 сатошта, ето тук, то ти е ударил таргета. Нали? Без значение колко е в долари. Защото идеята е, че криптовалутите ни вървят заедно нагоре, ни едното върви после, другото върви и те постоянно е така, едното на другото, едното на другото. Нали? Ето тук, виждаме, терата нагоре, надолу, нагоре, надолу. Тя в долари може да не е подскачала толкова много, но сатошта е подскачала. Съответно, ако утре терата изригне до 500 долара, а биткоин не помръдне, аз бих си продал терата за биткоин обратно за сатошта. Сега гледайки при моите поръчки, аз съм купувал тера на 82 000 сатошта, на 78 000 сатошта, на 73 000 сатошта и на 70 000 сатошта. Значи сега ще видим, тук горе-долу би трябвало да съвпадат нещата. Какви бяха датите? 10 октомври мисля, че беше, нали? До 10 октомври, да. Нещо е такова. 10... Не, ноември беше, ноември. Значи аз съм купувал, извинявам се, само в момента, аз съм купувал тера, ей тук фейтоя диапазон, фейтоя, нали? Последните покупки. Значи аз съм купувал, какво беше там, между 7 и 10 ноември, мисля, това казах, ей тук, нали? И що годи са плат нещата, да е тук. Нали? Купувал съм на 70 000 сатоща, а минимум е бил 67. С други малко по-добре, отколкото са долари. Нали? Защото аз много път съм казал, главно в сатоща работя. И нали, в сатоща в момента съм на отей тук при средна цена, съм на плюс 150%. Нали? В долари може съм на плюс 80 или там, нито беше само за процент сенца, но в сатоща съм много повече. Както и да е, както и да е, както и. Long story short, това, което казваме, след много зелени кендали, не трябва да ви тресе фоното. Забележете, аз там купувам и тук. Не е така графика. Не може да кажеш, тресяло му е фоното. Какво фоно, нали? Ей, така е графиката, ей, това е да тресе фоното, нали? Ей, това е казваш, о, човек сега ще изригне луната, дай да купувам, нали? Правилният момент да се купува е след ей такава графика, много червени кендали или след дълга консолидация. С други правилният момент е така, след дълга консолидация, след червени кендали, като ети тия, или както аз съм купувал на ей такава графика, което е пак, нали, консолидация. И така, това е което аз бих казал, приятелски съвет към, кой беше, към Елка. Ай, почта много бързо чата. В началото на годината един ми каза, взимай на 5 долара, ще стане 100. Е, стана. Да, фамото е така. Купи си малко биткоин по-добре. Скри си баланса, Чукундур. Благодаря за разобеждаването. Едно нещо съм съгласен. С бифетката бъди аучен, когато другите ги е страх, и бъди страхлив, когато другите са аучни. Ами защото от една седмица го следя и все... Само от една седмица го следя. И все ще влизам и закъснях май. Добре, почна долу косъч и се отваря 5-6 ордери надолу, 7-80 не си купувал. Да. Та, мислям беше да. Щом искаш да купиш, щом ти хареса проекта, ма проучи го, какво прави аджаба този проект, нали? Преди да купуваш. Аз му делих, да, не съм отделил много време. Един час преди му гледах клипове в YouTube на тема Терауна, да разбера за какво става въпрос, но отново просто ми помня първите покупки, кога бяха. Сега не знам тук ли са били, тук ли са били, тук ли са били, тук ли са били. Никой никой не помня вече. Защото проектът не е чак толкова нов вече, нали? Защото виждаме, то е 2020 август месец се появява на тази карта. Както и да е. И мислям беше следната, че когато започвам да последните покупки, пак нали проверих какво се случва, нали, какво писа последните новини по проекта, че да знам да продавам, защото вече съм печалба или да купувам още. И си казах, окей, има хляб това нещо и купих още, нали, на и така графика. Та съответно, това, което искам да кажа е, отдели един час да запознаеш, след като знаеш какво прави проекта и така нататък на потенциала, определи с максимална цена, определи максимална цена в долари, максимална цена в сатоща, без значение кой от двете достигне първо продаваш, за да имаш таргети, нали? Това са голяма част от инвестициите, някакви таргети, за да можеш да диверсифицираш после. Или ще искаш те реално да държиш за, за внуците, нали? Ако няма да ги държим за внуците, значи трябва да има някакви таргети. Където в него момент продавам половината, за да диверсифицирам. Или продавам 100%, защото това вече е балон. И така. Може би сега е балон, не знам. Моето лично мнение е, че все още не. Я съм да гугълнем CoinMarketCap Terra Luna. Да видим. Какъв е маркет капа? Full Diluted Market Cap е 81 милиарда. Въобще не е малко. Но е сериозен проект. Така че, не знам. Често казано, ще продам малко от терата си. Аз не знам колко, няма да спрям колко, но ще продам сега малко от моята терауна, защото аз съм на печалба. Просто съм на печалба и искам да е такова. Аз искам да имам тази дисциплина, да продам, да заключам печалби в биткоин, защото за мен биткоин са истинските пари и сега в момента веднага ще продам малко от терата си. Тя може 1000 долара да стане, което е окей, ще направи 10x. Биткоин, ако направи още 4x, аз пак ще съм на печалба, пак съм си окей в ятки, но в такова, в, как се казва, в... Обичайно, че имаме такъв растеж нагоре, последните 10 дена, да, аз бих искал да заключа част от тая печалба къмто биткоин. И сега веднага в момента, дали ми виждате, не го виждате, продавам част от луната си. Няма споделям колко. И така, спирам го тук клипа. Минахме през същественото. Това, което исках да покажа, беше следното, че виждаме 6 месеца по-късно, 5 месеца по-късно, начина на мислене ми е същия. Удвоил съм, заключвам вече печалби. На 150% съм бил печалба тук в луната. Заключвам печалби в сатошта. Аз не искам да има шанс да загубя пари. Заключвам към сатошта. Биткоин, ако удари нулата, съм съгласен цялото портфолио да умре, не ме интересува.
Обаче, аут, направи ли ми печалба, заключвам към Сатоща, И ето тук, нали, към на Цветет въпроса, нали, какво съм научил и така нататък, изкоментирах цялата тая механика, беше интересно, цялото фиаско, цялата атака, всичко това са много интересни неща, но виждаме, начина ми на мислене към моите инвестиции, към моето портфолио не се е променило изобщо. Аз измервам портфолиото в биткоин. Ме интересува не колко долара ми е портфолиото, ами колко биткоина ми е портфолиото. И съответно, когато аутовете правят някакви възвишения към Сатошта, аз заключвам печалби. Защо инвестирам в аутове? Защото да, аутовете могат да направят много по-добра възвръщаемост, особено нали, Сатошта и разбира се, нали, в долари. Съответно, когато диверсифицираш, когато прехвърлиш малко капитал от биткоин в Сатошта, в аутове, въпросът е да имаш дисциплината. Аз заради това казвам тук, искам да имам дисциплината. Направи 150%, ми продай поне една трета. Защото ти си инвестирал примерно един биткоин, направил ти 150% печалба, значи това са вече 2,5 биткоина, като продадеш една трета, ти 0,7 си ги връщаш обратно. Вече няма шанс как ги загубиш. Нали сега говоря за лесен сметки с цял биткоин, не е въпрос, не е нужда е цял биткоин, може да е 0,1, може да е 0,01 и така нататък и така нататък. И така. Минавам много набързо през Bonex, българската борса. Линка е долу в описанието на този клип. Оттам можете да купите редица криптовалути, но най-важното е биткоина, кралята криптовалутите. Ако използвате моят реферален линк, ще получите напълно безплатно $15 USDT-та ще бъдат добавени във вашия акаунт. Аз за жалост не съм си ползвал собствения реферален линк, заради това аз нямах такъв бонус, но вие може да имате такъв бонус. Ако не сте се регистрирали в Bonex, регистрирайте се днес. Използвайте моят реферален линк долу, ще получите $15 безплатно USDT. И освен това искам да ви кажа, че ако сте се регистрирали в Bonex благодарение на мен, аз съм ви казал, но сте забравили да използвате моя реферален линк, свържете се с тях, изпратете им имейл, кажете такова, от Пламен Андонов научих за вас, забравих да използвам рефералния линк, моля добавете неговия код към моят линк. Така помагате на канала, така сигнализирате на Bonex, че каналът, маркетинга в канала има някакъв ефект, така че горещо ви препоръчвам да се регистрирате в Bonex. Въпросът е защо, нали? Сега само ви казвам, регистрирайте се, ама защо? Първо $15 там бонус, това няма толкова значение. Въпросът е да имате регистрация в българска борса, за да можете, ако искате да кешаутвате в някой момент, да можете да го направите през българска борса без никакви проблеми, да може капитала да достигне вашата банкова сметка. Знаем, българските банки правят много мизерии на тема криптовалути, не искат да приемат преводите от Binance, от Kraken, от Coinbase, от Gemini, от FTX и така нататък.